Здравей, България, спасена сърничка търси дом. Ще отидем сега в силистренското село Осен, в дома на жената, която спасила раненото мъжко сърне и го отглежда вече близо 6 месеца в двора си, заедно с домашните си любимци. Как е бил спасен Бамбо, това е името, и това име са му дали, защо за него търсят нова среда за живот? Наталия Йорданова ще ни разкаже подробности. Добро утро! Добро утро, Наталия! Добро утро. С Митка Колева сме тук и ви представяме Бамбо, който се храни, както може да видите, от ръката й. Първо, добро утро. Какво най-много обича? Сега какво му даваме? Добро утро на вас, на зрителите по Нова и на екипа на Нова телевизия. В момента му даваме ядки и фъстъци, които той много обича. Грозди хапва. Да, също грозди. Сега, да, той еде всичко. И грозде. Сега, вие го намирате на 4 юни в една Кайсиева градина. Как попадате на нея? Значи, връщах се от град Тутракан и минах покрай мемориала военната гробница и там имаше една Кайсиева градина. Спрях да си откъсна няколко кайсийки и преди да откъсна кайсийката, видях неподвижното телце на моето Бамби. Новородено? Да, новородено беше. То лежеше неподвижно. Предните крачета напред опънати, задните назад, главичката отпусната. Повдигнал го леко така. То не реагира изобщо. Полумъртво животно намирате и го прибирате веднага в дома си. Какво започвате да правите, за да го спасите? Ами, първото се обадих на едно момче от селото, Сергей Попов, да ми окаже някакво съдействие, защото и той има много животни и ги обича. Дойде момчето тук. Първо започна с разтривки и трябва да търсим прясно мляко. В селото няма. В 9 часа отиваме в Главиница. Там има момчета, които отглеждат крави. Купих мляко. Така с мляко, с биберона, у вас 2 седмици най-малко отглеждате Бамбо. Много повече. Значи аз три дена съм с лъжичка първо. И когато вече на четвъртия ден то се вдигна на кръченца, обадих се на... Ще опитам така да му сложа купичката с ядките. Обадих се на главен инспектор Ивелин Иванов, който беше началник на полицията в Главиница, че в моя дом се намира сърненце, просто всички да знаят. Той по свой ред уведомил другите институции. И така, но между другото, аз когато го донесах, видях, че има прорещи на кожичката, имаше раничка. Наложи се на ветеринарен лекар да го води. Го и на ветеринар в град Главиница, зашиха няколко конеца. Тя и сега се вижда леко отстрани на телцето му, белега от раничката. И така вече 5 месеца и повече Бамбо е при вас. Сега той е необходимо да се върне към естествената си среда, защото тук при вас е свикнал с вашите домашни животни, но все пак е диво животно. Налага се да се върне към по-естествена среда, но може ли да се справи? Ами, мисля, че няма да може, би трябвало постепенно. Трябва да го поемат такива институции, или зоологическа, или тук в резерват, или... но не може от моя дом да се хвани и да се пусне в гората. Но все пак трябва вече да отиде в естествената си. Разбира се, че трябва, защото винаги като стана сутрин, той е тук на стъпалата една сутрин. Ставам, Бамби, Бамби, няма го, той прескочил мрежата, отишъл в комшията. Много ми беше трудно да си го взема обратно, но това се притеснявам, че прави сутрин някакви обиколки, много бързи, наистина ме е страх да ни прескочи тук мрежата и коли мога да... Да, и да го загубите. Да. Значи, ако трябва да обобщим, спасение на 4 юни бебе... сърне, мъжко сърне, Бамбо, търси дом, който да го въведе възможно най-близо до естествената му среда. Било то зоокът, било резерват, където може той да живее в сравнително близки до дивата природа условия, но в същото време той не може и да се пази, така че трябва да бъде наблюдаван. Нали правилно? Да, трябва да бъде наблюдаван. То по принцип дивото в него си е диво.
Той дава... Вече и рукца има. Да, дава да го милвам, но когато искам да го хвана, да го пригърна, да го занеса в имам помещение, не подскача, рита, блъска, иска да е свободен. Иска... Време му е вече и да бъде свободен. Благодаря много на Митка за този разговор и за този интересен разказ. И пак казвам, търси се дом на Бамбо, възможно най-близко до естествената му среда, но и с възможност за адаптация. Благодарим на Наталия Йорданова. Дом и бъдеще подходящо за него. Да, сега към...